И здравейте на всички, аз съм Марш 66. Днес много се завръщаме с един клип на GTA 5. Не е имало клип на GTA 5 от много време и както виждате, аз имам и онлайна. Ето това е моя герой. Купил съм си нали, апартамент, имам и коли, имам и доста интересни работи. И днес сме тук с едно по-специално видео, защото ще си купуваме нещо. Ето това е моя апартамент в Eclipse Towers, апартамент 40 мисля, че не съм сигурен. Много е хубава гледката от тук. Така, долу ми е легото. И нека да видим нали, гаража ми, да ви покажа. Нямам много коли, но пък поне тези, които ги ползвам. Сега имам Cyclone, който е 1,9 млн. Имам опресора, който го спечелих от колелото там в казиното. Емеруса, който го спечелих от колелото и Елегито. Другото, което имам е офис, който ще ви покажа точно след маничко. Излизаме с колата. Както може би видяхте и сега пак ще покажа. Имам 4 милиона и 600 хиляди. И точно за това днес ще си купувам нещо. Ето тук е мой офис. Както и имам и бункер. И vehicle cargo. И нали, от това изкарвам пари. Но главно изкарвам пари от The Bogdan's Problem. Ако го знаете хейста. Ако не го знаете, може да потърсите в Google да видите как се прави там. Нали да изкарваш много пари от Bogdan's Problem хейста. Там с онзи като глич, където е. И заради него имам така повече пари. Ще ви покажа офиса ми. И от компютрите на офиса просто е това не знам. Ще си вземем това, което искам. И нещо, което ще взимаме днеска е нощен клуб. Това искам да е близо, нали, до офиса ми. Вече знам какво искам да има в него. Не, по-скоро какво искам да имам, не знам. Просто знам къде искам да е. Това исках да кажа. Асистентката, не знам как се казва. Тук ми е работното място. Тук мога да седна и... Хайде на компютрите. No, I will not confirm. Why would I ако ми даде да седна, нали? You think I'm stupid? Use the secure servers like a professional. Така... И сега да отидем в Maze Bank Foreclosure. Така... И си взимаме... Кой беше? Само на Nightclubs. Аз една секунда искам да ви покажа. Имам ето този бункер тук. Ето този тук. Хубав е, просто е хубаво място, нали? И затова си го взех него. Мисля да си взема ето този. Нали, не съм разглеждал по-специално какво се предлага като... нали, да може да има вътре в бункера, обаче в нощния клуб, но сега ще разгледаме да видим. Така. Nightclub style. Този, готин е. Този... Също е хубав, а този какъв е? Ще съм да си кажа, майтел най-ме кефи. Вътре е някакъв черен такъв. А той защо е по-скъп от този? Каква е разликата? А той е някакъв по-хубав вътре. Самото място. Да, добре, взимаме това тогава. White Rig. Определено. Каква е разликата? Кой ме кефи? Unavailable. Добре, не можем да гледаме. Просто взимаме това най-скъпто. Nightclub name. Paradise, Tony's, Funhouse, Technology,
Studio Los Santos Galaxy, Galaxy, най на кефи, Storage. А, това разбрах, че е важно, обаче нали не разбирам много. А, следващия клип искам да си взема нещо, което много ще ми помогне, нали. Затова, за да го имам, трябва да си взема всичките всичките гаражи, нали, етажи на гаражите, затова и без това са намалени сега, така че ги взимам. Но на много добра цена, гледайте само. От 441 на 986, взимам едно такова. Защото аз единствено, от което мога да правя за сега, нали, бункера, защото няма нищо друго. Може и това да взема, айде няма, е това ще взема. Няма да взема още един, после мога да си прибавя. Танцьорки, танцьори, сигурност. Две момичета, две момчета, момиче и момче. Две момичета взимаме, стайлове, има и такъв някакъв. Е той, айде. Dry Ice. Не, няма смисъл това. Аз ще убия Вилл Офтер Найт Куб Хес Бин Сет Тъп. Добре, затова сега няма си взимаме това и направо го купуваме. Да ходим да го видим. Така. Добре, айде. Взимаме го и да го видим. Set Waypoint. Така. Прекрасно. New Contact Tony. Имаме нов контакт. Следващия клип ще е нещо също много интересно, което ще ви покажа. Но не знам кога ще е този клип, от сега казвам просто, защото има време до следващия. И нали за сега съм подготвил да има на играта три клипа, да, свързани един с друг. Това е първия. Hi there. Ще го пръстим. Не знам, може би част едно или нещо от сорта. Ще видим. Ай. Това е много близо, бе. What? Това е страхотно. Вижте колко е близо само. А гаража ми е малко след клуба, май. Да, нещо от сорта. Да. Тук е навътре ли? А, не, тук е. О, той е на супер място, бе. Айде да влезем да го разгледаме. Играта на една от най-яките, обаче стане супер клуба. This is meant to be a live event, people. We need lights. Where's the light man? Brian, give me a fucking spotlight. All right, let's run through this. Ladies and gentlemen, you are about to witness live television entertainment in front of your very eyes. This is Fame or Shame Live with your host, Laszlo. He does that, and then jets out. And then I run on, and everybody claps, and then I go, it's time to introduce the guests. And then, where's my assistant with the list of guests? Hello? If you pull that pregnancy pity party on me one more time, I will lose my cool, okay? Tony, friends here. Alright, thank God. Brilliant, that's a wrap. It's off, Laszlo. This is a nightclub. This live version of an awful TV show is not happening. But Tony, no, but Tony, please, nothing. We have a new landlord. We're going back to what we do best, playing loud music, encouraging awful behavior, dancing until dawn, and having personal crises like good, God-fearing idiots. Tony, please, I'm desperate. Listen, I love narcissism. I built a career on narcissism. I stare into the mirror and beat off like a real man. I pose, I preen, but there's a limit here. I cannot, I will not sit here and watch it. We need kids, young people, midlife crisis divorcees, whoever's gonna bring the party. And we need them wasted, and we need them dancing. Not taking selfies with some fuckwits. I ran the fucking 1980s. I was the 1990s. And I'm back. Okay. Get me a DJ.
But Tony, I'm the DJ. You're not a fucking DJ. You're a dick. A dick? But Tony, I got you a bunch of celebs. I'm gay Tony. The gay Tony. I'm a celebrity here. Me and him. But if you want to bring some famous people into the club, we will host them gracefully. На картинках на телефоне играешь много по-различному человек. I got an investor. We're running shit again. I need a DJ. I've been high since 2010. What do these kids need nowadays? I'm having a breakdown. I'm too old. Me too. Tony, can we hug? Yeah, yeah. Please. Sure, yeah. You shouted at me a lot. All right. And Tony? Yeah. I don't think you can say gay Tony anymore. It's not PC. The internet will go crazy. Okay, I'll bear that in mind. All right. Find me English Dave. English Dave? Бросьте мне уставители, если разглядываем клубу, гайс. Или... Alright, listen, big guy. Work your list of famous people. We're opening very soon. Okay, you got it. Alright. I am gonna fix this place up for you. You can do whatever you want down here. Literally, whatever you want. That's a gorgeous space. Plenty of room. Lots of storage. You can set up a hub for your other businesses, maybe. I don't know, I'm just saying. Whatever you need. Няма ще си взема нали, петте етажа за следващия клип, просто нали, ако не бяха на промоция, защото като са на промоция, съм много по-а. Но просто заслужава. Това е 50% от тук, който е страхотно. And the interior team ready to move in. Oh, and the name, Galaxy. Let's go. Amigo! Hey. Que pasa? My new investor, English Dave. Ah, safe, skin, respect. Какъв със този човек, аз трябва сам да го да правя този бизнес с Найтклуба, човек. Как да стане? Oh, never better, old son, never better. One love. Nice bag. Ah, no, thanks. Suit yourself. What can I do you for? We're reopening as a nightclub. A proper underground dance music paradise. And what kind of crowd do you want in this paradise? Don't be judgmental, Dave. We're gonna make this place amazing. I need people, you know music. Club music. What you need, old son, is a European. Someone with savoir-faire. Someone who can bring in the business. Let me see. No, not him. Not her. To open this dump, bring in a good crowd. Solomon. It's the proper shit. Great music, great crowd, and no cheese. How much? Let me see what I can do. Daniel, his manager, owes me a favor. I've got a few other DJ ideas as well. One love. One love. We've got to get to work. I'll stay here and oversee the improvements. You get us a staff and a sound system. Do you know Ritual Sacrifice? Festival out in the desert? Gotta borrow some things from their socialist utopia. And staff, I've arranged to poach a few. It's all on the office computer. О, кто? Имам нови контакти. Отвратителен клуб. Какво повече трябва да искаш от клуб? Само как да си стигна до самия клуб. Тая врата може би... Охо. Гледам си барче. Той ни е почнал вече да я реновира тази част. Асансьорче. И моя компютър. Galaxy. Чудесно. Само да видам. Има някакви работи тук. Каква е разлика между тези двата компютъра? Не знам, но ще разгледаме тук. Що се случва тук? Имаше нещо тук. Мога се преобличам. Това е яко. Мога да пия някакви работи. What? Какво беше? Сейф? What? Ай, гад, якото.
А как да го затворя? Е така. Или той сам ще затвори? Така, нека да видим. Secure Surf, регистъра CEO. Така. Mar Empire. Access the Night Club. Access must be granted Tony Prince. Please complete the Night Club setup. Tap equipment. Не знам какви сте работи. Okay, head out into the desert. Like I said, we need to borrow some equipment from this festival, ritual sacrifice. I don't know if these guys are dorks, DJs, or doomsday preppers. Probably all of the above. But they've got a killer speaker system, and it's on wheels. The crew is having a bit of a festival wind-down party. So get over there and get the system, and maybe try not to kill anyone. I've got enough angst as it is. След тази мисия мисля да приключвам клипа, защото сега нямам много време. Искам да ви покажа, нали, за моята нещо, което искате да си купи и такива. Така че, ако искате до края на седмицата някъде, може би, или до следващите 3-4 дни, да бъде качен и следващия клип на GTA. Ако искате да има още един клип, писнете по един палец нагоре и когато съберем 10 харесвания на този клип, който ще бъде качен, ще кача и следващия клип на 4.5 и ще скупя следващото нещо, което се опазва в тайна за вас. Не да се хайпнете и разцепите палеца. Бункера ми има мисии, където... Не, мисии ми, където можеш да направиш еквипмата, да си апгрейднеш бункера. Примерно, security upgrade, staff upgrade, еквипмата upgrade. И си мислих, че дали не трябва първо да си купя staff или еквипмата upgrade, че да, нали, да подкарам нощни тип, обаче добре, че не е така пространно. Това е някаква мисийка. Да взема някакъв фестивал бъс, разбрах, не са, че... Аз си направих, между другото, играта, нали, на, не на милия, ми на километри да ми е разстоянието. Ако, нали, не знаете, може в следващия клуб да направите. То сигурно си на някакви гайдове, нали, в тубата, обаче искате да ви покажа, може да пишете. Маля, че какво е това, бе? И отивам я за денса. Това е много диф. Какво става тука, човек? Някой кой ми спрях партито, човек. Мале, това как се кара, бе, човек? What? Прошми ли от някакви хора сега? Да ми бият, да им върна фестивал боса. Това е много яко, между другото. Някакъв на някакъв стар автобус, някакъв горе диджей. Пуска музика. Кипи се. И бията продължава. Мале, точно минава над тия знаците, където са.
Tu dostal sokček. Tak to máme ešte dvižme. Je toľko bolný. Искам да ви кажа, че не знам, обаче, как да кажа, вече не игра Fortnite, нали, игра вече само GTA. Надявам се, нали, да не е твърде проблем, ако, нали, настоявате да продължавам да цъкам Fortnite, да правя някой клип на нея. Някой клип, нали, ще правя, обаче, искам да кажа, че вече не ме кеф самата игра. Я игра, откакто ми взеха GTA Online. Оба, майко. Добре, сега няма къв, нали? Или пък като го изпуцам да плащам. Както при импорт-експорт. Преди ако карта. Мале как мина това на моста, човек. И какво в началото на това? В началото на Найт-клуба, това ще ми стои вътре в това. Ми стои вътре в самия клуб. На това ще се е. Събири се на това. Абе, какво ми стана с черепа, бе? Тръгна си. Тръгна си, черепа. Мали! Това как трябваше да мине, бе, човек? Стана една колона от него. Явно черепа е така се тръгна. Видно как дори и NPC-те, където карат страшно бавно, са по-бързи от мен. Почти не останах на колона. Да, вече нещо не остана. It's only the speakers on the site we need, thanks. Дали ми две кака, вече те не ми писа. Трябваше да внимавам. То човек, то откъде ме прекара, то виж колко е ниско това. Това прави завой. На първия завой, който трябваше да направи, не успя. Сега. Как ще направи този завой? Извинете, извинете. Не е по моя вина. Лекинко така тактично. Видях къде ми е гараж, някакво така по... отзад. Така, докарах го това. Само ми е интересно да видя. Какво става? Това вътре в клуба ли е сега по-скоро? Аз как да стигна до там? Я тук мога.
Право тянеш там. Чего ты? Okay, we'll start installing these speakers and hope to Moses no one recognizes them from the background of countless snapmatic shots of shirtless douchebags in top hats and goggles. Yeah? Now, all we need is some staff and we're open. Log on to the computer when you're ready to pick them up. Ами, добре хора. Това ще е от днескашния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, ударете по един палец нагоре и като съберем 10 лайка, пускам следващия клип, който ще е изненада. И така, добре.